Галю ли най-вероятно ще изпълни този пряк свободен удар? Алло. Прескача топката, удари 1 на 0. В тази седма минута отборът на Тосно повежда. След попадението на Кутин от Дуспа. Руският топ. Добра възможност сега за Тосно. Дуспа или пряк свободен Дуспа. Александър Кутин ще опита късмета си. Удар на Кутин и 2 на 0 за Тосно. 34-та минута. Руският отбор вече с 2 гола предина. След попадението на отстъпка с номерата